Какъв екип е нужен за изграждането на софтуер? В един екип първо трябва да има бизнес анализатор BA. Това е човека, който взима изискванията от клиента и ги описва на разбираем за екипа език, като какви менюта да има сайта, какви цветове и какви да са на цвят бутоните. Второ, имаме дизайнер. Той взима тези изисквания от бизнес аналиста и рисува на компютърна програма как ще изглежда дизайна на сайта. Буквално изработва изображения, на които са показани менютата и бутоните със съответните цветове. След това имаме програмист. Програмиста, спрямо изискванията на бизнес анализатора и дизайнера, пише код, с който изгражда сайта и той става интерактивен и може да се цъка по менютата и бутоните. Четвърто, имаме софтуерен тестер QA, който на база на изискванията от бизнес анализатора, дизайна на дизайнера и кода на програмиста проверява дали софтуера работи правилно. Чете изискванията и проверява дали сайта прави точно това, което е написано. Ако те интересува повече какво прави софтуерният тестер, пиши ми коментарите долу.